И днес вторият ни час, деца, ще бъде този път околен свят. Знаете, че днес е петък и ние имаме 1 час математика, 1 час български език, 1 час музика и 1 час околен свят. Околният свят е предмет, който е много интересен и в който предмет ние си говорим за различни неща и научаваме различни неща, споделяме нашите знания и нашият опит, аз на вас и вие на мен. Днескашният ни урок е много приятен, защото ще си говорим за празниците, които вече отминаха, но които всички християни много обичат. Това са Великден, който си е християнски празник. Това са също така Цветница и Лазаров ден, като тези празници са свързани с Великден. Сега обаче, преди да започнем да работим в учебниците, искам да погледнете този бял лист, върху който съм написала 3 текста с различни цветове. Отляво и вдясно съм написала също с различни цветове празниците. Така, искам да видим, можете ли да се досетите кой текст на кой празник отговаря и да ги свържем. И така, този лилавият текст чета: расло дърво високо, посред поле широко, под дървото лазарки, премяна си стягаха. За кой празник става въпрос, като четем този текст? Разбира се, че става въпрос за Лазаров ден, щом като четем за лазарки. Лазарките винаги са свързани с Лазаров ден, разбира се. Втория текст четам: днес Христос възкресе и на земята радост донесе. На кой ден възкръсва Христос? На Великден, разбира се. Ще свържим зеления текст с Великден, защото това е най-любимият празник на християните. И последно чета този оранжевия текст. Празникът има и други наименования: Връбница, Куклин ден, Цветна неделя. Още като прочетем Цветна неделя и ще се досетим, че става въпрос за цветница. Затова ще свържим оранжевия текст с празникът Цветница. Така, знаете, деца, че Лазаров ден и Цветница се празнуват предната седмица преди Великден. В събота е Лазаров ден, в неделя е Цветница. Лазаров ден е свързан с лазарки, млади момичета се обличат като лазарки и пеят по къщята песни, лазарови песни, пак наричат за здраве, за берекет, така нататък. Пък на Цветница празнуват всички хора, които се наричат, на които имената са свързани с цветя, плюс Красимир и Красимира, защото пък цветята красят света, а Красимир означава да красиш света, на руски мир означава свят. И следващата седмица вече се празнува в неделята Великден. Той е 3 дена, тогава възкръсва Исус Христос от мъртвите, знаете, деца. И всички християни се радват и са много щастливи, защото Исус Христос е Божият син и е дошъл на земята, за да изкупи нашите грехове. А ние, хората, сме доста грешни явно.
Та няма да си говорим за други неща, а просто за празниците. Щом е празник, значи празнуваме и на нас всички ни е много весело. Какво се прави на тези празници? Сега на Лазаров ден казахме какво се прави, на Цветница пак си има сигурно някакви, предполагам, определени обичаи, едновремешни обичаи, които са свързани с този празник. На Великден пък знаем, всички празнуваме Великден, си боядисваме яйчицата, т.е. на Великден борим яйцата, а преди Великден се боядисват яйцата и това предполагам всички вие обичате да го правите и да помагате на мама или на баба вкъщи. Сега ще отворим околния свят, ето този светло-зеленият учебник на страница 60-та. На страница 60-та. Така. И деца, ще разгледаме цялото зелено, цялото синьо поле. Така. Гледаме и двете странички, защото знаете, че по околен свят уроците са ни разположени на две страници и винаги са разделени. Горната част е в едно синьо поленце, а долната част е на бяло поле. Сега, синьото поле се разглежда едновременно, защото картинките на него почти винаги са свързани. И така. Първата картинките да видим на тази страничка, на 60-та страница. На първата картинка имаме нарисувани момиченца, облякани в народни носии, които се хора, които и една жена, която ги посреща с различни храни, държи храна в ръцете си, яйчица, корабийки, така и други. А отзад дечица хванати и играят хоро. Кой според вас е този празник? Момиченцата имат венчета на главичките или това е Лазаров ден? И отгоре аз съм записала Лазаров ден, за да не забравим кой е този празник. След това гледаме църквата тук и хората, които излизат от църквата и държат в ръцете си върбови клонки. Аз затова забравих да ви кажа. Знаете, че на Цветница ходим в църквата и си взимаме върбови клонки от нея, осветени в църквата, които ги плетем на венче и закачаме венчето на портата, на външната врата и така стои то, за да ни предпазва от злини. Ето тук виждаме майка и момиченце и неговата майка с венчета и хората излизащи от църквата, държащи върбови клонки, или това е Цветница. Записвам отгоре Цветница. Сега гледаме на страница 61 пак синьото поле и виждаме, че виждаме едно семейство, което заедно задружно боядисва яйца, а отстрани на масата гори свещ. Виждаме икона, а пред иконата е поставено един козунак, домашен предполаг, козунак, корабийки и боядисани вече яйчица. Или това е, предполагам, се сетихте вече, кой празник? Най-любимият ни празник – Велик ден. И записваме Велик ден. Това са трите основни пролетни празника, които празнуваме. И най-вече, мисля, че той Великден се изменя, но или е април, рядко е май месец, мисля, че повечето пъти го празнуваме април. Така, сега гледаме бялото поле, само на страница 60-та и там виждаме упражнения, които са ни разделени в колонки. Сега гледаме първата колонка, където има нарисувани две момичета. Едното момиче горе е облякано в носия и държи в ръцете си кошничка с яйца.
това момиче, което е облякано в носия, кога се обличаха момичетата в носия и пеят песни? На Лазаров ден. Или записваме отдолу с химикал. Записвате Лазаров ден. Лазаров ден, Цветница, Великден са празници, които се изписват цяло. Името им е цяло. Няма да отделяте Лазаров ден, а пишете цяла дума Лазаров ден. После гледаме момиченце с винче. Това винче от върбови клонки естествено показва, че е цветница. Записвате цветница, с главни букви се записват всички празници. Така, втората колонка имаме едни жълти квадратчета, които трябва да номерираме. Първо да разпознаем празниците и да ги подредим според тяхното празнуване, времето, когато те се празнуват. Така, имаме, венчето е цветница, боядисаните яйца са Великден, а не боядисаните цветя са Лазар, кошничката с яйца е Лазаров ден. Сега, най-напред празнуваме кой? Лазаров ден. Той се празнува предната седмица в събота. На второ място пишем 2 в квадратчето до венчето, защото тогава празнуваме кой празник? Цветница, точно така. И срещу боядисаните яйца, които символизират Великден в случая, записваме цифра 3. После поглеждаме, мили дечица, бабата с внучето. Защо е нарисувана баба? Защото баба най-много обича внуците си. Тя с най-голямо удоволствие прави корабийки с тях, боядисва яйца. И внуците много обичат своите баба и дядо. Какви яйчица, какъв е цвета на яйцата на първото яйце, което боядисваме? Разбира се, че е червено, защото с първото яйце, което се боядиса, се прави кръст на челото на детето за здраве. И сега гледаме следващата, 61-а страница, пак бялото поленце тук. Имаме 2 дечица, които борят вече своите яйчица. Това означава, че е дошъл Великден. Знаете, че яйцата се борят, те се чупят на Великден, а не преди това. Може да е Великден, може да е първия, втория или третия ден на Великден. Сега да видим кои са поздравите, с които се поздравяваме. Винаги, когато дойде Великден, ние се поздравяваме с изразите Христос Воскресе. А този, който отговаря, казва Воистина Воскресе. Някъде четох, че е правилно да се казва Воистину Воскресе. Сега ще попитате, защо се пише така думата? Защото не е правилно да напишем Възкръсна, Възкресе с З, както според граматичните правила, така е правилно. Но и изразът в християнството, думичката в християнството, в религията наша е Воскресе. Така че, деца, така е, запомнете, че се пише така. Христос Воскресе, Воистина Воскресе. Воистина са отделни думички. И какво научихме днес? Днес научихме, че празниците, пролетните празници, 3 най-големи празника, които празнуваме през пролетта, това са Лазаров ден, Цветница и Велик ден. Има още един много голям пролетен празник. Ние празнуваме и други празници, деца. Празнуваме 1 май, празнуваме 6 май, Гергьов ден, който е денят на армията. Празнуваме също така обаче един много голям празник, който ние трябва да забравяме, 24 май. Той е празникът на просветата, на културата, празникът на Кирил и Методий, празникът на учениците, учителите, студенти, всички, които са учители, всички, които са ученици. Но днеска ние не си говорим за 24 май, защото за него ще има съвсем отделен урок. И така, запомнете ги тези празници пролетни и никога не ги забравяйте, защото те са свързани и с нашето минало, и с нашето настояще, и с нашето бъдеще. След като направим учебника,
Отваряме ето тази учебна тетрадка, който я има, защото знам, че доста от вас, че някои от вас я нямат, но който имат, отгоре пише учебна тетрадка. Вие вече можете да четете, така че не е проблем да си я прочетете. Отваряте на страница 28 и тук сега гледате заглавието. Празнуваме пролетните празници. Сега имате да направите точно 2 упражнения, много леснички. Първото упражнение ще прочетем как се казва дечицата и след като прочетете имената, искам отгоре с химикал да ги повторите. Като обаче това ръто, където е дадено на той момченце в името Лазар, ще го направите ръкописно. Момиченцето се казва как? Цветана. Момченцето се казва Лазар. А пък другото момиченце отдолу се казва Величка. Кога празнува Цветана? Цветана ще празнува, за да разберете кога празнува, трябва да направите ето този лабиринт, така, и да видите къде ще пристигне. Щом се казва Цветана, значи тя е кръстина на Цвете. А Цветето, всички имена на цветя празнуват на Цветница. Тоест, вие трябва да напишете ето тук под венчето Цветница. Така, кога ще празнува Лазар? След като започнете от тук точно лабиринта, дето е до момченцето, и го проследите, ще видите, че Лазар ще празнува на Лазаров ден. Лазаров ден е тази кошничка с небоядисаните яйца. Пишете отдолу Лазаров ден. А пък Величка, Величка празнуват на Велик ден. Проследявате Величка и виждате, че тя ще дойде до боядисаните яйца. Под тях записвате Велик ден. Всяко едно име на децата показват точно кой празник те празнуват. Ако нещо объркате, значи, ако примерно Цветана ви излезе при Лазаров ден, значи нещо сте объркали и трябва да започнете от начало. Най-добре е да проследявате с фломастър или цветни моливи. По-добре фломастър да се вижда по-добре, с различни цветове. Второто упражнение, деца, е да украсите яйцата, които са ви дадени и да кажете, познавате ли някои от тези начини за боядисване на яйца. Сега ние не сме заедно, за да ми разкажете как вкъщи боядисвате яйцата. Аз съм виждала много интересни техники на боядисване, но за това се иска доста търпение и майсторлък, разбира се. След като си украсите яйчицата, ето тук какво има, една салфетка и здравец. Знаете, че много хора боядисват яйцата с помощта на малки растеница, като здравец, като примерно детелинка или някакво друго цвете с малки листенца. Други пък използват други техники. Ето тук имаме със свещ, нали? Т.е. с восък, като мините, знаете, яйцето. Тази част, която е мината с восък, тя не се боядисва. Други използват, да кажем, лепинки. Трети пък се използват класическият вариант. Направо си пускат яйцата в разтворената в гореща вода боя и така нататък. Но когато се видим някога до година, може би, и до година, когато дойде този празник, тогава ще си говорим отново и дори ще си боядисаме яйца в училище. И така, мили деца, приключихме и с този урок. Сега, за да не правя друго видео, само искам по български да ви обясня много набързо. Нашата тема по български език ще бъде общуване, упражнение. Това общуване, този урок е също устен, т.е. трябва да си говорим по тези картинки. Сега, да обясним с думи на свой приятел как да стигнеш до твоето училище. Ако, примерно, представете си, че вие имате приятел, на когото трябва да обясните как да дойде при вас в училище. Опитайте се вкъщи да обясните. Представете си, примерно, че брат ви, сестричката ви, мама или някой друг, или приятел, ако е вкъщи при вас,
че мама, да, че те са ваши приятели и им обяснете така с думички как ще намерят вашето училище. Примерно, излизате, тръгваш на изток от нашата улица, завиваш надясно, продължаваш направо, пресичаш булеварда, улицата, като внимателно се оглеждаш и пристигаш в училище. Нали, по този начин, ето тук имаме примерно деца, които пресичат пешеходна пътека, за да отидат до своето училище. Вие също пресичате пешеходна пътека, повечето от вас, за да дойдат на училище. Обяснете това, примерно на братче или на сестриче, как да ви намерят в училище. Второто ни упражнение е как ще поздравиш без думи свой приятел за негов успех в спортно състезание. Я си представете сега, че имате приятел, който е спечелил награда или пък е спечелил първо, второ или трето място или се е наредил началните места в някакво състезание. По какъв начин ще го поздравите, без обаче да говорите? Можете, вие си имате, знаете, има най-различни начини за поздравяване. Примерно така, като си ударите ръка в ръка или като направите този знак окей, нали, с ръцете. Или вижте тук, хващат се длани за длани, т.е. китка за китка и пак правят този знак окей. Тук пък си хващат две деца ръка за ръка. Трети пък бягат към някой, нали, радват се на някого и му подаряват цвете, без нищо да казват. Има най-различни начини, с които ние, без да говорим, можем да общуваме. Това се наричат жестове, мимики, които много пъти използваме, когато искаме да изразим нещо без думи, и много пъти се разбираме. Има такава игра даже с мимики да разберем какво иска някой да каже. Много е интересна играта, някой ден дано да я изиграем. И упражнение трето вече е писмено, деца. Вие ще го направите за домашна работа по български език, заедно с другата, която ще ви дам. Как можеш да изпратиш писмено поздравление до свой приятел за неговите успехи? Как можеш? Можеш да му напишеш какво писмо, можеш да му изпратиш картичка, ето тук с почтата, която е дадена. Ако напишеш писмо, ще ви го изпратят по почтата. Може обаче да го напишеш на лаптопа, може да го напишеш на телефона. Има най-различни начини. Сега, в 21 век, можем да поздравим някого за секунди, за минути, независимо колко сме далече един от друг, защото знаете, че просто техниката се развива, а пък вие най-много обичате техниката, доколкото знам. Или нашият урок по български е общуване, устно общуване и писмено общуване, знаете. Устно е когато се разговаряме с помощта на думичките, без да пишем, а писмено разговаряме, когато пишем. Така. Нищо няма да пишете друго тук, само ще направите ще ви изпратя една домашна, ето от този сборник, която домашна ще трябва да направите в тетрадките с тесни и широки редове. Аз ще ви покажа точно къде и точно как. Ето намерих къде ще бъде. Исках просто да ви я покажа домашната работа. Сега, как ще записвате домашна работа? Отваряте тетрадка с тесен и широк ред. Записвате в поленцето датата 0805 на 8 май. Пишете на редовете, не в полето, на редовете домашна работа. След което, деца, преписвате ето тези изречения. Аз съм ви ги номерирала. Преписвате ги по ред на номерата. Първо, второ, трето. Преписвате ги така върху тесния и широките редове. Като ще се получи един текст. След като направите това упражнение, виждате, тук има едни думички. Цигулар е Цветан добър. Ще ги подредите тези думи в изречение. Ще напишете изречението
по този текст. И после това изречение, което ще завърши с точка, защото е съобщително, тъй като казваме нещо, това съм го обяснявала, ще го напишете още един път, но ще го превърнете във въпрос. Тоест, това изречение, искам после с него да попитате, да зададете въпрос с него. Тоест, тези думички ще ги подредите в две изречения. Едното ще бъде съобщително, да ми съобщите какъв е Цветан, а второто ще бъде въпросително и ще завърши с въпросителен знак. Въпросителен знак е ето този знак. Тоест ще зададете въпрос. И само това ще ви бъде домашната работа по български език. Четене нямаме, няма да работим в четанките. Утре ще ви се обадя в 10:30, 11 без 20 най-късно, за да видя какво сте направили и докъде сте стигнали. И ако имате въпроси, ще ми ги зададете. Лека работа ви пожелавам и довиждане до утре.